Предполагам, че няма хора, които не са чували за Тутанкамон или пък по-точно за мистерията, свързана с неговият ковчег. На първо място знаем, че Египет крие много тайни, много мистерии. Това е ясно. Но това, което ще чуете за Тутанкамон и неговата гробница, меко казано, ще ви шокира. Кое е убивало изследователите, които са отваряли гробницата на Тутанкамон? Имало ли е някакво проклятие, тъмна магия или мистерия, свързана с ковчега на Тутанкамон? За всичко това ще разберете в този видеоклип. Ако на края на видеоклипа сметнете, че видеоклипът ви е бил интересен, забавен и образователен, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Именно по този начин и само и единствено по този начин вие ще получавате известия за всеки един качен видеоклип от мен. Сега ви желая приятно гледане. Тази снимка показва момента на отваряне на гробницата на Тутанкамон. Това е единствената гробница, открита в Древен Египет, която е останала непокътната в продължение на 3000 години. Твърдяло се, че е пълна с злато и артефакти, но най-малко 13 души, които са присъствали на отварянето на гробницата, са починали скоро след това и слухът за проклятието на фараона се е разпространил навсякъде по света. Освен това, изследователите на двоезиковата обща гробница са изучили мумията, изследвали са атрибутите около нея и са забелязали, че всичко е много по-различно от това, което се е предполагало. Древните египтяни вярвали, че фараона се е доближил до боговете след смъртта си и е говорил с тях от името на неговият народ. Затова самият процес на мумифицирането е било третиран с специални грижи и гробниците са били украсени с голям почит. Но защо са направили изключение за Тутанкамон? Защо на Озирис са му били отрязани пръстите? И защо мумията на Тутанкамон продължава да очудва историците и до днес? Защо самата гробница е объркала изследователите? Археологът Хауърд Картер и неговият спътник лорд Джордж Карнарван са били изумени, когато са влезли в гробницата на прославения крал през 1922 година. Вместо в помпозна и просторна дупка, те са се отзовали в малка тясна стая, която е приличала по-скоро на склад. Местоположението на гробницата също повдига въпроси, тъй като Тутанкамон е бил погребан далеч от своите кралски предци. Това според древните египтяни е попречило на фараона да се събере отново със семейството си, за да управлява в духовния свят. Да кажем, че в гробниците на предците просто е свършило мястото. Но защо е нямало дори място за ковчега? И защо е нямало дори ковчег, че Тутанкамон е получил атрибути от втора ръка? Той е лежал в гнездо от 3 златни ковчега, които са се вписвали един в друг. Всички те са изглеждали като богът на смъртта Озирис, лежащ по гръб и държащ мътилото в скръстените си ръце. Но средният ковчег е имало малко по-различен стил и лицето му не е приличало на лицата на другите два ковчега, нито е приличало на лицето на посмъртната маска на Тутанкамон. Египтолозите са предположили, че сред трите ковчега, този среден ковчег, заедно с някои от другите гробни вещи на Тутанкамон, са били първоначално направени за мистериозната Нефернеферуатон. Оказва се, че тази жена е била загадъчна владетелка, чието име е записано в надписите по стените. Очевидно, тя е живяла по времето на Ехнатон, бащата на Тонхам, но е починала много по-рано и никога не е могла сама да се утвърди властта, като по този начин следите й са се изгубили в историята. Освен това, гробарите са отрязали частта от ковчега, който е стърчал от саркофага, пречейки на капака за затваряне. По-късно археолозите са открили фрагменти от Озирис, отрязани от пръстите на краката в дъното на саркофага. Нищо не може да промени факта, че Тутанкамон е бил погребан набързо. Всички археолози са намерили следи от преустройството навсякъде, което показва, че самата гробница е била предназначена за друг. Вероятно фараонът е починал внезапно и никой не е бил подготвен за това. Но каква е била причината за смъртта на фараона? Има толкова много от тях, че е трудно да се спрем на един. Тутанкамон е бил дете на двама братя и сестри, в резултат на което той е насадил генетични дефекти, като основният е бил вродено плоскостъпие. Той е куцал през целият си живот и се е предвижвал с бастун. 350 позлатени, финно боядисани бастуна са били намерени в неговата гробница. Той е имал много слаба имунна система и чупливи кости. Признаци на милария са били открити в неговата мумия. Въпреки неговите заболявания,
младият крал се е наслаждавал на забавлението и се е возил в колесницата често. Може би това е причината кракът на неговата мумия да е изчупен, но все още не е ясно защо няма сърце, тъй като египтяните никога не са премахвали този орган, вярвайки, че това е центърът на ума на човек. Мумията на крал Тутанкамон обикновено е с ниско качество, понеже има огромен разрез, която никоя мумия няма, простираща се от бедрото до пъпа. Ако съберем всички тези факти заедно и се опитаме да предположим как точно е умрял младият фараон, можем да получим нещо подобно. Сакатото момче фараон с ужасно слаба имунна система се е возил на колесницата и е паднал, но колесницата е продължила да се движи напред. Когато нейните ездачи са се върнали обратно, за да вземат фараона, той е минал през гърдите на краля, в резултат на което не само костите му са били щупени, но и сърцето му е било смачкано, както и те са се опитали да го погребат колкото е възможно по-бързо, но е започнало да се разлага по-бързо от палещото египетско слънце. Със сигурност гробницата на Тутанкамон не е била готова, така че той е бил поставен в тесен килер. Изтощеното му тяло е било едва носено, мумифицирано и всички ритуали е трябвало да бъдат изоставени. След като са го поставили в ковчега, той е бил с пълна шепа амулети и след което са напълнили неговият ковчег с бръмбари и скарабеи. 3000 години по-късно археолозите са го открили и като черешката на тортата е имало изместен фрагмент от череп. Най-вероятно случил се когато са изкарвали мумията, но списъкът от странни инциденти не свършва дори тук. На всичкото отгоре, мумията на Тутанкамон е била в пламъци. Египтологът Крис Нонтен и екипът от криминалисти са извършили виртуална аутопсия на младият фараон, телевизионния документален филм на канал 4. Тутанкамон и мистерията с изгорялата мумия. В по-напреднало изследване на фрагмента от плътта на мумията е показало, че тя е била подпалена или изгорена, но е малко вероятно някой да е изгорил тялото на краля нарочно. Първо, древните египтяни никога не биха злоупотребили с тялото на някой, който дори след смъртта държи съдбата си в своите ръце. И второ, мумията е била изгорена, докато все още е била в ковчега си. Доста е трудно да се отрече съществуването на проклятието по тези обстоятелства. Някои биха казали, че това не е вярно, но се оказва, че е имало масло и смола по тялото на Тутанкамон. Толкова много, че по време на отварянето на гробницата мумията е трябвало да бъде буквално изтъргана от стените на ковчега. В документалният филм изследователите на пожара са демонстрирали как химическата реакция от маслата за балсамиране, използвани върху мумията на Тутанкамон, са довели до спонтанното му запалване. Такава небрежност по време на процеса на балсамиране е рядко изключение. Но от какво са можели да умрат изследователите, които са отворили ковчега? След поредица от необясними смъртни случаи на учени, археолози и членове на техните семейства, много привърженици на идеята за проклятието на фараоните са се появили в света. Археологът Артър Мейс, рентгенологът сър Арчибалд Дъглас Рийд и братът на Карнарван Одри Хъртбърт са починали няколко години след отварянето на гробницата, последвани от члена на египетското кралско семейство принц Али Камел. Той е бил застрелян от жена си. Лорд Карнарван, който заедно с Картер са били първите, които са видели неговата гробница. Те също са починали, но привържениците на проклятията не са взели в предвид средната възраст на учените, а именно тя е била 74 години. 57 годишният Джордж Карнарван е починал от пневмония и като цяло е бил предразположен към белодробни заболявания през целият си живот. А Хауърд Картер, който е трябвало да стане първата жертва на проклятието, умира от естествена смърт на 64 годишна възраст. 16 години след отварянето на гробницата. На финала египтолозите посочват, че не е имало такова понятие като проклятие в египетската религиозна практика. Голям брой хора, участващи в отварянето на други гробници, никога не са изпитвали някакво мистично влияние. Но каквато и версия да поддържате, вие сте прав. Изглежда, че в историята на Тутанкамон е имало място както за проклятие, освен факта, че учените все още не са в състояние да разболят мистерията на смъртта му. Новодостъпните данни са още по-объркващи, което прави Тутанкамон почти забавен. Казва се, че той е имал повече приключения от Мистер Бин, но все още няма комедиен филм с неговото участие като главен герой. Може би това е поради липсата на подходящо име. Как мислите, че може да се нарече една комедия за Тутанкамон? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Колко от вас знаеха за тези следователи, които са изчезнали вследствие от отварянето на гробницата? Видеоклипа хареса ли ви, приятели? Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте да коментирате видеоклипа. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар, за мен това е удоволствие. И ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, че знаете какво трябва да направите. Един лайк
един коментар и абониране с камбанка. Това е единственият начин вие да получавате известия за всеки един качен видеоклип от мен в YouTube. Качвам по 3 видеа всяка седмица. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube, много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!